Без решение остана предложената актуализация на общинския бюджет. Исканите от администрацията промени не събраха нужната подкрепа и така разплащането на редица разходи се оказа блокирано. Основните критици на предложената актуализация бяха съветниците от БСП. Те заявиха, че нямат никаква яснота относно изпълнението на бюджета. На комисии многократно гласувахме против, давахме заявки, че има проблеми. До момента, до ден днешен, никой не седна да поговори с нас, защо, а ние отправяме изключително основателни критики и коментари. Дори така усетихме и доза ирония от страна на администрацията в комисиите. Каквото те предложат, това ще приемем. Приключиха тези времена. Без актуализация на бюджета обаче има сериозен риск служителите на общинските предприятия да останат без заплати. Това засяга и предприятието по чистота, като само там са застрашени възнагражденията на 150 души, което пък изправя града пред криза с боклука. Общинските предприятия, не всички, но част от тях ще останат без заплати. Някои все още имат собствени приходи, имат средства, за да могат да осигурят заплати на служителите си. Големите проекти, които са в момента в ход и се работи по тях, някои от тях ще трябва да ги замразим, защото няма как да платиме за това, което са свършили. Заради сериозния проблем, кметът покани председателите на групите на консултации. Беше решено съветниците да се съберат отново на извънредна сесия с една точка – актуализацията на бюджета. Надявам се, че на следващата сесия разума ще надделее над политическото его и ще бъде актуализиран бюджет. Сесията е насрочена за идния четвъртък, 1 декември.